води направление. Учи тези три предмета и още допълнително доста... Ай, давай! И след втората година, а сега ще бъде втора година, след втората мога да се специализирам и тези три предмета, които преценявам. Мога и ще се сигурна, защото може да бъде на тази да не е било направено. Това ще си хубаво. Ела! Пачушко, дето от УНСС. Дето викат пачо УНСС-то. Пачо-пачо, тук УНСС. Дето има най-красивото гледа за приятел. Ще няма ли? Няма, да. Но малко не е, че си не е такъв. Това съм не вършил. Не знам, че не е такъв. Да, може би усредно. Вие сте